на всички, които сте дошли на този протест. Поздравления за всички, защото вие сте хората с чест и достоинство в този град, за разлика от множеството бездушници, които стоят отстрани и чакат на готово някой да ги оправи. И които са смели с невероятни изказвания в Фейсбук и всички форуми. Сега аз не мисля да взимам думата, малко ме провокира Шопски, но в мисълта ми се върти едно събитие, което се случи от момента, когато станах общински съветник при 12 години. Значи истината е, че има много аварии в Радомир, защото водопроводът е много стар, компрометиран, има голями загуби. На тая база предишното ръководство, преди да дойде Пламен Алексиев, бяха направили проект, известен като водния цикъл на Радомир за 80 милиона лева, където се включваше подмяна на водопровод и канализация и преасфалтиране на всички улици. Това за това време, дори за сега, бяха много пари, много работни места и решаване на целия проблем в града. Какво се случи тогава? При идването на новото ръководство се подмени целият екип, който се занимаваше с този проект. Започнаха се едни алабализми, както казва Петков, и проекта единствено 13 общини мисла, които го спечелиха в България, само в Радомир се провали. Проточи се с едни съдебни искове, дела и се изпуснаха сроковете. Това, което направи това общинско ръководство, но нормално общество, може би трябваше да ги обесят. Тук обаче си го повторих, избраха си го пак бездушниците. Даже си го и потретиха. И сега ще го по четвърта, ще го по пета. Аз съм сигурен, ако нямат малко срам, самия се откажат. Е, тия бездушници, които ги нямаше, ги по четвъртат. И ще си продължава Радомир да не е мръднал една крачка. Нали виждате, преди 15 години си беше така, пак си е така. Нищо се е променило в този град. Нищо. Излизаме вечерно време на кафе и гледаме им призрачен град с 5 човека. Спомените, които имах като младеж, са ми като фантастичен филм Пълен град. Това го виждаме само на ден на града. Вечер. Изгониха кадърните хора. Всеки отиде да търси препитание по София и в големите градове. Една тукла ме е преместена. Един да ми каже, сега се оглеждаме какво е направено тук в града, ми посочи. Е, това е направено. Последната нова сграда, общината, която направи Борисов преди управлението на ГЕРБ. Имаме в общинския съветник едни бездушници, които са избрани от листи и магаре да сложат там в големите партии и магаре ще го изберат. Освен раз-два, той не е кадър да каже две думи. Не може да защити една позиция. Ама рушвети взимат, нали? Всички взимат. Вероятно, както казва Гешев, за да не вземат пълме за съдът сега. Вероятно. Но истината, че това са едни бездушници и хората трябва да се отърват. Не са важни партии, важни са личности, важно е да имат за тях история, нещо да са показали, да са направили едно нещо за обществото. Едно нещо. Да се види, че са правили. Иначе е така, ще си тъпчеме с годините. Още веднъж ви казвам, респект за вас, които сте тука, и позор за бездушниците, от които страдаме. Не е толкова виновно ръководство, колко тия, които го слагат, въпреки нещата, които направих. Благодаря ви.